Здравейте, приятели! В канала Velour. Днес ще ви покажа как да настроите прокси на Android за Wi-Fi или мобилни данни. Отворете Google Play и изтеглете приложението Super Proxy. Стартирайте го и добавете нашия прокси. Например, аз използвах сайта WebShare. Тук има 10 безплатни прокси сървъра. Тук виждаме прокси адрес, порт, име и парола. Ето, тук избираме метод за удостоверяване вход и парола и използваме сървъра. Ще избера първия. Ето 190.8.20. Така. Може би тук просто има друг протокол. Или просто съм го въвел грешно. Ето, добре, тръгна. Сега натискаме запази и стартирай. Готово. Така, вече имате настроен прокси. Харесайте и се абонирайте за канала. С вас беше Velour. Довиждане на всички.